Казвам се Атанас Грозданов, завършил съм биология в Софийския университет. Проектът е свързан с повишаване на квалификацията на младите учени, докторантите и хората като мен, които са на академична длъжност в момента заемат. Като идеята е да придобием нови умения, които в научната среда по-трудно можем да придобием. Обогатяват познанията ни в проекта с способност да изнасяме презентации, да общуваме с бизнеса, изобщо умения, които по принцип ние нямаме. В лабораторията се запознавам с апаратура, която е свързана с моите изследвания като биолог, но до която не съм имал достъп до сега, модерни апарати, това е полезното за мене. Като на тази апаратура мога да работя под ръководството на специалисти от лабораторията всъщност и от получените резултати да обогатя моята работа, тъй като още не съм защитил докторантурата си и продължавам да работя по нея. След курса се чувствам по-сигурен определено и с нови умения, тъй като наистина преминахме през курсове, които бяха полезни за нас и които са далече от това, с което се занимаваме в ежедневието, но пък имаме нужда от тази квалификация. Освен това, контактите с много нови хора бяха много полезни, както колегите в самия курс, така и служителите в фирмата и лабораторията, в която стажуваме. Така че определено чувствам, че ми бяха полезни нещата, които правихме през периода на проекта.